Здравейте, байкари! Добре дошли в новото видео. Сега сме на Ксилифор. От това видео, най-показваното ми видео в канала, само двамата сме с Митко. Здрасти! И покажи новия екип на Тройли. Брат, какво му показвам? Не му кажи. Тройли като Тройли, червен като червен, брат. Хора, видяхте екипа на Митко и сега започваме с карането. Дай! Добре хора, тръгнахме си от предишното скокче и сега дойдохме на малко по офкембър скок и сега се чудя дали я го скоча. Както виждате, където ми е колелото е кикъра, побивката е чак е там. Не знам дали я го скоча, ама мисля, че ще го пробвам. Да го пробвам ли? Давай. Голям ръб набих. Век, този скок няма го скачам повече. Той е бас самоубийствен. Добре хора, това ще е от мене за този скок в това видео. Но сега, Митко, ще видим дали ще успее да го скочи. И да. Давай, Митко. Ти го прави. Давай, бе, аз ти кажа. Ако искаш, нали? Дай, дай го. Ай, давай, Митко, вярвам в тебе. Ти много спичащо е. Сега спичащо е, мен ма спичи. Ама просто засили и отпусни спирачките. Eventually. Ми добре хора, Митко не скочи скока, така че няма го насилвам, няма го скача и ще продължаваме надолу към камъните. Нищо, че не ги пускаме, пак ще ги видим. Да. Добре хора, по пътя по камъните намерихме още една различна линия от главното трасе и на тази линия тук има един скок и сега Митко мисли да го скача. Давай, Митко! Ти след попивката се приземил, е! Я дай сега да го скоча. Добре хора, дойдохме пак на едно дропче, пак от това видео. И понеже ще е скучно пак само да го скачаме, решихме да направим така един челлендж. Та челлендж ще е да се засилим малко по-отгоре, да минем през виража, да го скочим и който скочи най-надалеч, печели. Кой печели никой не знае. Печалбата ще е, този който загуби, купува на печеливша, каквото си иска, до 3 лева. Всеки има по 3 опита. И да, нека да започваме. Добре хора, старта ще е от ей тука, маркираме го. Е тая пръчка. Ей го, виража е там. И да, давай, Митко, да си първи. Да видим за първи път къде ще приземя. Е, тук. Задната гума беше тук. Добре, Митко. Къде беше? На моята клечка, между другото. Да, точно там беше. Е, точно, точно тук някъде. Точно на моята кличка. Никакъв шанс. Бабта, моята кличка ви.
Добре, хора, оказа се, че съм бил много наблизко до намитко клечката, където се е приземил той, но се приземих точно ей тук. Така че, дай митко, имаш още два опита, както и аз. Давай митко, втори път! Кво? Това май беше по-надалеч. Е тук. Чакай да вея пати. Сас горе-долу една педя се е приземил по-надалеч от моята клечка, така че му преместваме клечката тук. Дай. Чули капата, брат? Та, степих клечката, бе. Ми добре, хора, прегледахме отново видеото и се оказа, че съм се приземил буквално точно върху клечката му, така че сме наравно. Дай се я преместя върху твоята. Да. Така. Ай, давай, Митко. Да преша резрил. Match point. Или какво се кажеш там? Това не знам дали го видях правилно, ама май се приземя тук точно. Чай, ще проверя видеото отново. Добре, след малък спор се оказа, че Митко се е приземил там, така че не след ще го бия. Ай, сега ще видим. Май начи да приеша ли зрел. Къде са призмите? Не мога. Или на моята, или една идея. Няколко милиметра. Не. Ти мисля, че беше така. Чакай да вея видео. Ме, добре, хора, всеки сме на трите скачания. И се оказа буквално, съм се приземил върху на митко клечката. Буквално ето даже вижте отново видео. Точно и тук се приземих. Те, че равен с митко, well played. Чакай. Добре. Айде, към камън сега. Дай. Дай му. Гледай ги, бе. Гледайте колко много хора са. И тук чека с клани малко са бъде. Глеко сами. Брат, много дивно. Много май скеф тус как са метна, брат. Няма кеф да ги гледам. Дали ще метна да го гледаме? Като метна са долу на горе. Давай. Дай! Е, не съм метна. Хай, чао! Добре, хора, вече слядохме на виражите. Не отидохме на камъните, а само ги заобиколихме, защото не видях много смисъл да снимаме там, като аз и Митко не ги пускаме. Така че сега ще пускаме виражите. Добре, хора, това беше от виражите. Беше доста по-малко, но просто сме доста изморени и не се пускат толкова много виражите. И да, сега ще тръгваме от Кастелефория и така. Oh,
Добре хора, вече съм у нас и имам нещо много важно да ви кажа. Вече имаме Discord сервер, така че ако искате да се присъедините, ще оставя линкче долу в описанието или просто копипейстнете този линк в браузъра ви. Присъединете се в Discord сервера, там ще има много забавни неща, ще може да споделяте опит за колелетата си, да споделяте снимки на тях, също ще има гейминг канал и още много забавни неща, така че по-добре се присъединете. Добре хора, това ще е за видеото, надявам се да ви е харесало. И също се абонирайте и харесайте клипа. Чао! Тихо малко е! Здравейте, байк! То пък хвана фокус на твоето лице, брат! Здравейте, байк! Пак хвана фокус на тебе! Тука съм с Митко, само двамата сме. Това сме само двамата с Митко. Са приземи там! Не са приземи там! Корона е! Задави ли съм? Добре хора, целият съм мокър, не знам дали се личи, защото минахме буквално през едни лофи, сега като се пускахме по това на долнище, което видяхте. Митко, дай водата да сече се, дай водата. Да, да. А че хора винаги карат с маски. Къде? Чури с маски, Митко. Дай кантара! Оу, кантара. Не. Но просто е. Брат, аз съм полях, не ли ти го Не.